Здравейте, приятели! Днес ще играем Clash of Clans. Всъщност не броя кои епизод е този. Да, видите, с нова база съм. И днес ще видим малко странен клан с странни играчи. Сега ще го видим. Ето, Clash of Clans. Няма как да влезнете, както видите, 4200 инвитални и не са активни. Да започнем с лидера. Да, както виждате, невъзможно някой да го вземе на 100%. Тъй като е бък. Тук има барака плюс Ghost Rage, както видите. Тук са се набърдали елексир колектори, голд мина, елексир storage, елексир колектор, каньон, голд мина, армия камп, мортар и арчер тауъри. Да видим следващият кой ще бъде. Ето го. Този път никой не може да го вземе на 100, защото вижте, само това е останало от всичко. Да пристъпим към третия. Да, същата работа. Друго няма. И така. Тези бяха малко странните играчи. Сега ще ви покажа, може би, ако не сте виждали, играч 400 лева. Ето го. Както виждате, всичко макс. Без нито едно нещо да не му е на макс. Ето. Това, което не му е на макс, са мортарите и стените. И донейтът. Представете си, ако почне да донейтва още много, кой лева ще стане? 17 болера е заредил. Човекът си иначе много добре. За разлика от мен, аз съм ръс. Но както виждате, вече имам мортар и бейби дракони. Както виждате. Така мисля да нападаме. Ще бъде малко време, докато намериме. Така ще се видим след малко, когато намериме някой да го така. И така, ето е нашият печеливш, който ще опита гневани. Барбариан Кинга го пускаме да очисти малко. И после със специалния ход. И валкириите на макс да ги пуснем. За да пофармят и правят проценти. Виждате какви добри са тези валкирии. Препоръчвам ги на всички. Валкириите са най-добрите според мен поне. Давайте към таунхала. Това не е важното. Таунхала. Давайте.
Само там хвала искам от вас. Давайте милички, браво на вас. Както виждате, ще го вземем на 2 звезди този. Не ми се смейте за тази малко недобра атака. Ще ги оставя, пък може нещо да направят. И как да се знае. Да, но най-много 1% да ми направите и толкова да няма. Да, има поне 1%. И взехме 68% от тази атака. Да си вземем парите и елексира. Да, ето. Това е Порк. Известен в YouTube. И един, да не го обиждам какъв е, но е нещастен, на име Крис Клин. По-добре не вървете при него, защото той е психично болен и не знае какво прави. И така, мисля това да бъде краят на този епизод. Ако ви е харесало, абонирайте се и харесайте този клип. И бай-бай!